Днес ще играем на Escape Running Head. Така, не знам колко време ще продължи това нещо. Сега, отиваме направо на тази страна. Въй там вече видях две глави. Anyways, продължаваме да вървим. Въй, тук има една глава. Окей. Добре сме. Да. Добре, прескочихме. Аз се сещам кога, играх много отдавна. Добре, това беше прекалено лесно, но в момента ме гонят страшно много глави. Добре, че ги избягвам. What? Но там ли сме? Що има стрелка? Каква е тази голяма? Там има нещо червено. Чакай да отида. Чакай. Така, ще има и следващи части на това. Мале, тук има 3 глави. Хоп. Ма ние сме пробе, как няма ги минем тез. Така, сега. Мислих, че тук ще има някакъв джъмпскер, но явно не. Отиваме така нагоре. Чакай малко да видя нещо. Чакай. Що тук има дука? Има някаква глава. Добре. Не! Точно е шапа. Така. Почваме отново. Се трябва да внимавам. Тук. Да, окей. Айде, бе. Просме, вече сме на Stage 2. Ще има втора част, предполагам. Да, просто ще играем на друга игра. Няма да играя чак толкова дълго, за което съжалявам. Но така ще се наложи. Така. Просто ходя на някъде. Добре, тук намерихме едно такова. Не знам как се казва. Ще го преминем това. Не, как да мина? То буквално ме блокира. Добре, пак ще ходим на някъде. На тук явно. What? Какво? Добре. Тук даже бяхме на 2 глави. Ще минем от тук. От тук тези глави са просто много прости. What? Добре, че се... Да, това го разбрах. Окей. Пак на там. Тук, ще да завия за малко, човек. Нищо. Айде. Хора, след малко ще ви казвам, че ще спра, защото не ми стига много времето. Ще стигна до следващия стейдж или до там, когато трябва да спра. И може би ще играм на Rainbow Friends Chapter 2. Сега ще ви казвам чао и ще видя какво е това. И беше грешка. Бай, хора, надявам се това да ви е харесало. Ще играм и на други игри, обещавам. Айде.